Добра среща, приятели! Днес предаването ни започна с песен на една от най-ярките и самобитни изпълнителки на песни от Пиринския край. Тя е представител на старата вокална певческа школа, доайен на ансамбъла за народна музика на Българското национално радио и хорът мистерия на българските гласове. Фундаментът в трио Българка. Днешният ни гост, певицата Стоянка Бонева, навърши 85 години. Да ни е жива и здрава Стоянка Бонева. На нейните песни ще танцува професионален фолклорен ансамбъл Български ритми. С Вайло Маджаров и Валентина Ликова ще си говорим за един предстоящ спектакъл, посветен на певицата Олга Борисова и композитора Христо Тодоров, а с професора Даниела Дженева ще си говорим за предстоящите юбилейни концерти на ансамбъл Тракия, посветени на 100 години Кирил Дженев. Сега една хубава песен на Стоянка Бонева. Let's go.
Уважаеми зрители, днес в нашето предаване ще звучат прекрасните песни на една от най-големите български народни певици. Стоянка Бонева, дългогодишен солист на ансамбъла за народни песни на българското радио, мистерията на българските гласове, знаменитото трио Българка. Тази година е юбилейна за Стоянка, тя навърши 85 да, години. Точно така. Да си жива и здрава. Благодаря. Да звучат песните ти и все така да слушаме красиви и стари истории от теб, за твоите песни, за присъствието ти в ансамбъла, за всичко това, което си дала на българския фолклор. Да. Ти си от Мари Костиново, разказвала си ми за това, за твоя пееш род. Майка ти ли пееше? Да, първо да благодаря за поканата, че покани да снимам. Да. Сега, моята история е много дълга, но каквото съм записала, каквото имам от майка ми, най-хубавите песни, най-голямата певица и танцорка е била в селото ми. Тя водила хорото, тя пяла, на две чети са пяли. Всичко от майка ми, каквото имам, да. От нея ли се научиш да пееш? От нея, да, от нея. От нея се научих. И аз не съм очаквала, че ще стана певица. Никога не съм очаквала. Мисля, че ще си бъда там в Мари Костиново и там ще си се ожени, и там ще си живе. Обаче, какво нещо в живота? Да. И така и не е така, защото човек като има дарба, рано или късно, тя се проявява. Да. Ти си ми разказвала едни много интересни истории, работила си в Перник, да, била си краниска, така. Там те чува един бай Флоро, да. Докато си пяла и той ти казва, ти не си за тук, ти си за радиото. Да, за радиото. Той ли те накара той да отидеш там? Той ме накара и вика, Чедо, ти не си за тук, дай да те вода в радиото. Ами прав там е бил. Имам познати дедо Флоро, Бог да го прости. И с него... Къде знам аз София, къде знам радиото? Не. Заведи си ме, чухаме диригента и директора на радиото. Коя и... година беше това? Ами 55-та, 54-та към края. Значи ти си още от основаването да, почти от... на ансамбъла почти, на радиото. Почти от основаването, да. 52-та и аз дойдех 55-та година. И ме приеха в ансамбъла и до ден днешен 60 години и обикалям света с мистерията, а пък за триото не съм очаквала, че такова нещо ще направим, да. Това е уникално нещо да бъдеш изключение почти такъв прекрасен, нисък, красив алт. Да, много благодаря. Божия много. Дарба е това. Божия дарба, но това... Та мистерията никога няма да я забравя. И триото, и Ева Георгиева, Бог да е просто, че тя направи трио Българка. Трио Българка е един от първите камерни състави. Да. Толкова добре подбрани гласове. Янка Рубкина, Ева Георгиева, Стоянка Бонева. Да. Прекрасни да. Солисти, но и прекрасен камерен да. Състав. Много благодаря. Такова красиво да. Музициране да. И до ден днешен ни надминато да. В много да. Отношения. Казваш, не си очаквала този успех. Ти си много скромна, обаче ето, взимате в радиото дълги години такъв прекрасен ал. Той се дължеше на певици като теб, като Надежда Хвойнева, да, да. Павлина Горчева, Евдокия Толозова. Да, прекрасни така, гласове, да, широки, красиви, да, тембристи. Красиви, да. Вие не знаехте ноти, обаче и до ден днешен да те... пипне някой нещо да те изпита, ти ще си го изпееш. Да, точно така. Това, аз много съм се чудила и сега, като слушам по радио, аз знам нататък какво следва, като запеят някой да.
Аз се очудвам, като че ли съм завършил музикално, но нямам. Ама ти го имаш отгоре. Но отгоре точно така. Е Бог, Даниел е бил е с мен, Бог да. Прекрасни записи с Трио Българка сте оставили. От големи композитори, шедьоври. Да. Страти Ангелаки, като го чуя. Не случайно Марсел Силие го подбра и звучи в първият албум на Мистерия на българските гласове. На много места сте били с триото. Знаменити успехи. Не случайно по повод именно вашето пеене, Джордж Харисън каза, най-красивата музика на планетата. Да. Не се възгордяхте от тия неща? Не се, да. По-добре така човек да бъде по-скромен, отколкото да се възгорди. За какво да се гордим? За какво? Да. Как бе, Стоян, че сега изпеят една песен, не можеш да говориш с тях. А вие сте оставили следи толкова трайни. Да. Успехи в световни енциклопедии пишат за вас. И си останахте едни чисти, сърдечни, чисти, скромни хора. По-добре така, отколкото скромността краси човека. Ти си първата певица, която запя песента Лудо Младо. Да. Песен, която стана хит, която пее цяла България. Как е открита тази песен? Какво стана с нея? Аз си открих Боян Нанков, един шопски хор водеше. Да. Имаше една жена, красива, хубава Елена. Вика, Стоянче, ела да ти кажа хубава песен. Само дето ми е затъдиника. Текста ми каза и аз си я направих, разкрасих си я, направих си както трябва. Ще кажа на зрителите, които не знаят, че твоя дом е превърнат в музей. В музей на Трио Българка, на ансамбъла на радиото. Там имаш снимки, да, костюми, грамоти, награди. Който иска да заповяда, да вижда наистина, цялата ми стая е стени. Всичко. Най-големите композитори. Кюркчински, Коста Колев, Борис Петров, който ме взе, той милиския Бог да го просте. Да, да, е това. Стените са ми, само да гледа какви килимчета, какво от Родопа имам на ленти, пътечка, всичко и плетинко, всичко от мене, всичко. Цялата стаечка ми е фолклорна. И се гордея, сутрин стана и си влеза в стаечката. Светна си да видя какво правиш днес? Как живееш? Да, много добре. Много добре се живея. Имам златен мъж, да ми е жив и здрав, тракиец. Той е от Тракия, между Пловдив и Карлово. Той завършил, милички, той е мъж, инженер, металург. Да. Гордея се, че имам мъж такъв и че имам двама сина златни. Да. Единият ти син пое по твоя път. По моя големия ми оперен певец, да. И имам две внучета и две правнучета. Живи и здрави да са ти. Благодаря. Винаги ми е било приятно да те слушам. Интересни неща. Аз ти желая да си жива и здрава, да звучат още песните ти. Между другото, ти още звучиш прекрасно. Това е предимството на ниските гласове. Те се съхраняват. Сега на записите, аз си пея и гласа. Да. Аз си пея и знам. Благодаря ти, да си жива и здрава, да звучи гласът ти още дълги години, още красиви песни. Сега, уважаеми зрители, една от емблематичните песни на Стоянка Бонева, Кира Джийче. Thank you.
който ли ведя нам, той Георгия, мой то. Много изпълнители обичат да я пеят. Тя е любима на всички българи песен. Но все пак трябва да се знае, че първият изпълнител на Лудо Младо Сън за Сънило е днешният ни гост – Стоянка Бонева. Нека чуем първообраз за нейното изпълнение. Чудо, чуди, мило и е да го буди.
Уважаеми зрители, сега на подиума на Иденашенската музика ще застане младата северняшка певица Полина Пурумова с първото си изпълнение. Baseball.
Полина Курумова вече е при мен, за да си поговорим за едно събитие с национален характер. Това е националният фолклорен конкурс от извора на Севера в град Пордим, който е под патронажа на Детелин Василев. Добре дошла! Здравейте! Вчера започна вече този национален конкурс. Малко повече да разкажем за него. С какво е по-различен от всички останали? По-различен е със своята цел и мисия, именно популяризиране на северняшката песен и в частност Средна Северна България. Северняшката песен, тя е различна за някои не толкова позната. Северняшкия стил, северняшките певци, на които се, предполагам, посвещават целият този конкурс и чието песни ще чуем в изпълнение на младите изпълнители. Кои са твоите любими от утвърдените изпълнители? От Плевенския край, да. Моите любими изпълнители са Надка Томова, Величка Димитрова, Елка Петкова, Галя Кокорска. Това са хора, от които аз съм се учила. Всички те са били част от хора на Северняшкият ансамбъл, изпяли много красиви песни. Мелодична, хубава е Северняшката песен, но дали в регламента се допуска някои от изпълненията да бъде и от друга фолклорна област или вие държите да бъдете само Северняшки песни? Имаме раздел автентичен фолклор, в който може изпълнителя да представи изцяло песни от своят регион. Добре. В колко дни ще се проведе конкурса? Два дни. 24 и 25 юни. Добре. В личен план, кажи ми, вече чухме едно твое изпълнение, отново нова песен, интересна песен. В личен план, как успяваш да намериш ти своите песни? Издирвам ги от сборници. От сборника, който вие ми поднесохте на предното мое гостуване, за което благодаря. От живите източници, които са останали малко, но все пак ги има. Аз ти благодаря за това, че си тук при нас, за да популяризираме това събитие, този национален фолклорен конкурс от извора на Севера. И си ни подготвила нещо много интересно. Следващото изпълнение е една песен Мела и Дойна. Чия е песента като обработка, защото е различна? Песента е от репертуара на Антонка Кунева и е записана по случай 25 годишната на Северняшкият ансамбъл, но тя е куплетна песен, само с първи, втори, трети куплет. Красимир Калинков направи песента с безмерезорна и припевна част, също така за народен хор и оркестър. Той дирижира... Той е диригент на оркестъра. Диригент на оркестъра. Добре, ще изпълниш заедно с учениците от... Средно училище Свети Свети Кирил Методий, град Пордим, с диригент на хора Борислава Симеонова. Добре, благодаря ти за това. Успех на конкурса. А ние продължаваме с Полина Пурумова и песента Мела и Дойна. Ей, ей, ясно слънце, дойде ли малка мо?
Уважаеми зрители, днес в студиото ни иде нашинската музика. Поканихме Ивайло Маджаров и Валентина Ликова по повод един предстоящ спектакъл на 5 юли тази година в Пловдив. Къде точно Ивайло ще каже? В Градския дом на културата Борис Христов от 19.30 часа. Това е спектакъл, който сте нарекли Дървото на живота и който е посветен на народната певица Олга Борисова и на 95-та годишнина от рождението на големия български композитор Христо Тодоров. Това всъщност ще бъде твой дипломен спектакъл, ли? Разкажи за него и изобщо за идеята. Ами аз като студент в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, град Пловдив, тази година се дипломирам като в специалност българска народна хореография като хореограф-режисьор. И този концерт всъщност е моята дипломна работа. Олга Борисова и Христо Тодоров са един много интересен творчески тандем, който винаги ме е вълнувал. И просто нямаше как да скрия моето вдъхновение за целия спектакъл от тях двамата. И именно за това е посветен на тях. За онези, които не знаят, искам само да отбележа, че едни от най-красивите песни на Олга, записани с голям оркестър, симфоничен, са обработка на Христо Тодоров. За съжаление, неговото име днес е доста забравено, а това е един емблематичен композитор с невероятно силен индивидуален подход към всяка една отделна песен. Той е писал обработки или аранжименти, както ги наричаме днес, за Гюрга Пинджурова, Вълкана Стоянова, Йовчо Карайванов, Соня Кънчева, Иван Пановски. Но може би едни от най-красивите му песни са направени за Олга. Има и блестящи хорови песни. Така че аз се чудя защо такива композитори се позабравят. Днес то кой ли не е забравен за Христо Тодоров, ли да говорим, или за Олга. Няма да ни стигне времето да говорим за липсата на отношение, на музикална памет или изобщо на памет. Само ще искам и за теб да кажа, че си спомням един концерт в Военния клуб преди доста време, който беше посветен на Христо Тодоров. Изпълниха се много негови песни, повечето оркестрови, хорови, не толкова солови, а той е силен много именно в соловата песен. На този концерт присъстваше Красимир Кюрчийски и каза: това е композитор, който остава ненадминат. Аз не мога да пиша за солист и оркестър така като него. И това да го каже Красимир Кюрчийски. Така че продължете ви и разкажете малко повече какво съдържа, как ще бъде изграден като спектакъл. Кое от песните на Олга и от музиката на Христо Тодоров влиза в Дървото на живота? Спектакълът е изграден от моите курсови работи през годините, които съм правил в академията като танцови постановки. Първата от тях се казва По картини на майстора. Тя е изцяло по песни на Олга Борисова, музика на Илия Димитров и основно Христо Тодоров. Там използваме някои от фрагментите, не фрагменти, ами целите песни на Олга, за да представим различните картини, а пък тя своеобразно си беше един прекрасен човек, красив външно и вътрешно, който всички хора сравняваха именно с тези картини на майстора. В края на спектакъла пък завършваме с легендата за Витоша, която също е вдъхновена от Олга. Тя ми разказа за нейната най-емблематична песен Пладнина е братко, която всъщност тя научава от своята майка. И тя се казваше от майка ми Вита тази песен, така-така. Тази песен печели приз Братислава. И не случайно тя е и финала на нашия концерт. И смятам, че така... Каква оркестрация е написал Христо Тодоров тук? Това е... Гениално и много интересно за съвременната хореография да се работят фолклорни неща върху симфоничен оркестър. Това не е, според мен, лека задача, за да може да бъде направено и, разбира се, интересно и както трябва. Друго за концерта, какво да кажем? Свързан е с много емоция, изключително много труд от страна на артистите, които участват и, разбира се, от страна на Ивайло. Действително това, което той показва, е неговия труд през тези 4 години. Тази музика вълнува и създава
различни усещания у публиката. Тя не е като, съжалявам, че ще го кажа, като днешната музика, която ни заобикаля. Тя е една хармония. Това са гласове, това са едни репризи, това са едни припеви с модулации, които създават... Ама защо да не създават... го кажем? Нека днешните млади автори, които, между другото, имат изключително и те добри постижения, добри, но като че ли няма така запомнящо се оставящо нещо трайно в времето. Аз Йовчо Караменов ми е разказвал. Аз му дадох една от най... Извинявай, цитирам, глупавите си песни. Казвам ти, нямаш глупави песни. Какво значи глупава песен? Ами, такава бърза хороводна песен, нещо, което не е така бавна, широка песен, значима, едно нищо. И каза, като чух оркестрацията. Аз съм тия, говорили сме си с тебе за тая песен, забравяй как се казва нещо. Задало се мамо тъмен облак. Да... От едно, една обикновена песен, две четвърти, една никаква мелодия, той е направил симфония. И аз това казвам днес, и с теб сме си говорили, как млади хора казват, ама защо, какво толкова, това е много сложен хармоничен език, защо са симфонична музика, защото точно такива големи композитори като него са дали национален облик на нашата музикална култура. Обогатили се я, развили се я. Неговата песен «Сватба» не слиза от репертуара на българските хорове. Тя е първата песен, която е звучи в албумите на Марсел Силие. Абсолютно. Той има малко хорови песни, но пък какви? Сега ще надникнем Златния фонд на БНТ. Преди години им направихме един филм от поредицата «Пей ми песен» за Христо Тодоров. И разбира се, песни на Олга Борисова и Христо Тодоров. Успех и на добър час! Благодарим. Благодарим ви!
Тази година се навършват 100 години от рождението на един от най-големите български хореографи, професор Кирил Дженев. Тук в студиото на Иденашенската музика е неговата дъщеря и следовница, професор Даниела Дженева, за да отбележим тази знаменита годишнина на един знаменит българин. Добре дошла, Даниела. Добре заваря. Със сигурност ти е трудно да говориш и да разделяш бащата от професионалиста и хореограф, от който не наследяваш твоята професия, и все пак да се опитаме. Първо, като човек, какъв беше Кирил Дженев? Същия като творец. Много добър, много деликатен, много грижовен. За мен е едно, наистина, едно. Така, годините назад. Беше ли предначертана твоята съдба? Той искаше ли ти да станеш хореограф или това беше изцяло твое решение? Може би той искаше повече. След разкриването на специалността хореографска режисура в Пловдив, аз имах други планове, той ми предложи да опитам не тази, от 6 годишната ЦУА в Росна Китка. Не, че не съм имала желание, но така бях много раздвоена. Но с това отиване в Пловдив в 78 година, там и останах. Така е. И до днес, нека да поговорим наистина за хореографа Кирил Дженев. Не за друго, защото за мен той е емблема за български танцов фолклор. Разбира се, емблема за тракийският и ансамбъл Тракия, като тандем професор Дженев и Стефан Мутафчиев бяха знаменит тандем с изключителни върхове в музикалното и танцовото изкуство на България. Та за ансамбъл Тракия и Кирил Дженев. Дълга история. Ами, дълга история, макар че за мен все едно е почнала миналата седмица. Годините не върват, те хвърчат. Дълга история с вечно млади хора. Вие знаете, при нас има голямо текучество, защото идват хора подготвени или идват да се подготвят, завършват академията, стават ръководители, напускат или стават преподаватели. И така, ние може би си останахме най-младия ансамбъл, така както бяхме кръстени през 74-та година. Винаги ансамбъл Тракия се е славил с много изравнената редица на танцьори, на мъже и жени. Чувал съм, че дори баща ти наистина се е интересувал от ръста на съответните танцьори, за да няма голяма разлика. Така ли е? Така е. Наистина, той от 50 човека избираше по външен вид и след това се правиха танцьори. Но и сега има много желаещи, има избор, наистина. Но не е само изравняването. Трябва да има и образи, трябва да има различни типажи. Абе, многолико е. Започнал е самия той като сътрудник на Маргарита Дикова тук в София и след това вече се създава ансамбъл Тракия. Какво ти е казвал, че е научил или откраднал от Маргарита Дикова? За Маргарита Дикова сме говорили, че той и се възхищава на формообразуването, на това как прави танца, за това, че тя е първата, която изпълва с форма определено съдържание, го прави много добре. Той също беше майстор в това нещо. Говорил е много за сътрудничеството с Филип Кутев, с Живка Клинкова, с Илия Бешков, много. Той е бил сътрудник на ансамбъла. Така че с най-добри спомени от тези доста дълги 19 години в ансамбъл Филип Кутев. Така е, наистина натрупване на опит. Отивайки в Пловдив и създавайки ансамбъл Тракия, обаче той прави различен облик на този ансамбъл. Да, първият е Филип Кутев, всички останали нали, са подобие, но ансамбъл Тракия за много кратко време се утвърди като изключително професионален ансамбъл с оригинален репертуар, с оригинална визия, с оригинална интерпретация. Това се дължи наистина на професор Кирил Дженев и на професор Стефан Мутафчиев. Като да, музика и на професор Николай Стойков. И професор Николай Стойков, да. Като музика и като хореография. Така е, защото те вече са хора с опит, когато създават Тракия. 19 години в Филип Кутев, няколко години в Пирин, с много композитори работа, с много концертмайстори, с много балетмайстори. Опит се натрупва очевидно. А да не говорим, че той е така, има много голяма избирателност. И вече в Тракия имаше възможността в пълнота да работи с това, което може, което знае. Какво е мястото според теб на
всички роден в българската хореография, безспорно доказано един от колосите. И все пак, с какво е по-различен от всички останали? Ами, чисто персонално. Може би той през годините, от началото до края, от началото с методиката за екзерсиса, до края с научните си трудове, съчетаваше изкуство, наука, педагогика, образование, всичко това. Той никога не предпочете единия клон на хореографията повече, отколкото другия. Развиваше тези неща, стимулираше студентите, стимулираше ни нас по същия начин. И това го прави по-различен. В крайна сметка това, той беше първият, който тръгна във висшето образование и не се изостави на до последно развиваше теми и така. Годишнината ще бъде отбелязана с две събития. Едното вече беше в Античния театър в Пловдив. Сега предстои в София, в първа зала на Националния дворец на културата. Какво ще види публиката? Да, на 28 юни. На 28 юни, да. Зала 1 на Националния дворец на културата от 19 часа. От 19 часа, да. Ами повече танцов концерт. Естествено с негови танци, малко музика и всяка една песен от периода в Траки от първата премиера, Филип Кутев, когато е бил, Пирин на Кирил Стефанов, когато са били заедно. И сме се постарали колкото можем, не може всички танци, но сега е момент. Сега като ги качиме на сцена, след това вече не се знае след нас, но струва ми се, че бяха 18 сценични номера с прекрасната музика на Филип Кутев, на Живка Клинкова, на Кирил Стефанов, на Александър Кокарешков, на Коста Колев, на Сефа Мутъвчев, на всички, с които е работил, на Пръщаков. Хубаво е, че това може да се види на една сцена в един такъв спектакъл. Първо, защото отбелязваме и почитаме годишнината на Кирил Дженев. А второ, защото младата публика, като че ли, не е много запозната с онези образци, или поне не широката публика, тези, които са се интересували, със сигурност знаят какви са танците на Кирил Дженев. И това е едно страхотно напомняне и показване, че всъщност изкуството е непреходно. И когато ти си надарен от Бог с таланта и когато създадеш едни произведения, които спокойно можем да наречем, че са в съкровищницата на българския танцов фолклор, е хубаво по-често да ги показваме и да ги напомням. Хубаво е. Това, което казвате, е много важно, защото фрагменти от танци на Дженев, на Дикова, на Димитров, на колегите от преди години, които са обърси в хореографията, те се играят, танцорите не знаят какво изпълняват. Тяхните ръководители не им казват. И е хубаво сега да ги видят. Трябва да спомена с изключително любезното съдействие и участие на ансамбъл Филип Кутев, на ансамбъл Пирин, на Странджа, нашите така вече традиционни партньори, на Националното училище за танцово изкуство. Участват ученици от 10-ти клас, които те играят много танци, много репертуар. Само не само на Дженев, просто ги поздравявам. И на ансамбъл Сивек от Габрово, ръководител е наша дългогодишна колежка, която поддържа жеравненския танц. Той не се играе никъде другаде, така че и тях сме ги поканили. Благодаря за този разговор и пожелаваме успех на отбелязването на 100 годишнината на професор Кирил Дженев. В Златния фонд на БНТ, разбира се, са съхранени много от неговите танци и хореографски решения, приятели. И сега ще направим една своеобразна разходка. Това беше последното издание за този сезон на Иденашенската музика. Предстои лятото. Пожелаваме ви много хубави емоции. Гледайте това, което сме подготвили, най-доброто от Иденашенската музика. Повторенията на Иденашенската музика. Ще се видим на есен. Хубаво лято, бъдете здрави! Велико не водят, ей, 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 велико не водят.